Единственият по рода си у нас фестивал на тиквата за няколко дни отново превърна Севлиево в столица на така наречения плодов зеленчук. Кулинарният събор, който традиционно се провежда около празника на града, за 12-та поредна година привлече стотици земеделски производители, фермери и любители на традиционната българска кухня. Въпреки че е част от националната ни кухня, тиквата се появява на нашата трапеза едва през 17 век. Първите семки пристигат в Европа от новия континент. Вирее на места, огрени от слънцето и защитени от ветрове, какъвто е Севлиевския регион. Местните земеделци с години са селектирали най-различни сортове. Празникът се откри с кулинарната изложба, в която майстори и любители сладкари и готвачи се състезаваха в различни категории с домашно приготвени провокативни специалитети. Първо място в категория любители журито присъди на Цветелина Рускова и Емил Живков. Трудно ли се прави крем-карамел в печена тиква? Ами, притеснявах се малко дали ще се опече всичко както трябва, но се оказа, че не е толкова трудно. Трябва само търпение, защото се пече 2 часа. Как ви хрумват толкова разнообразни идеи? По принцип няма невъзможни неща, така че в, може би почти във всяко едно ястие, било то сладко или солено, може да се прибави тиква. И в мрежата е пълно с рецепти с тиква. Майка и дъщеря, съхранили кулинарните традиции на село Сенник, се представиха с тиквени барбарони. Представя ми много стари неща от моите баби, научени всичко. Тая баница е правена преди 70-80 години. Тиквеник точен, кури точени, пак от баба, гивреци варени с тиква. Тези неща, питките, кекс с тиква, всичко е по много стари домашни рецепти. Винаги майсторлъка се крие вътре в човека. Това сме го наследили от моята баба, беше голяма кулинарка на времето. Аз се занимавам с такива неща и дъщеря ми. Къде дойде идеята за тиквени барбарони? Не дойде ни. Тя ги е правила моята майка преди. А може ли да се направят тиквени покемони? Може. Разбира се, че може. Може, разбира се. За до година ще ги направим. До година няма да бъдат барбарони, покемони. Да. Кулинарна пластика с хумористичното заглавие Свекървата показа майстор-готвач Йовка от Севлиево. По нейни думи, произведението и спокойно може да се нарече и тъщата. Тъщата и Свекървата най-бързо се обработват. Стига да имаш чар. Десетки причудливи тиквени скулптори се състезаваха за първо място в категория карвинг. Творческата фантазия на участниците е родила и други провокативни блюда, след които солените специалитети – свински джолан, изпечен в зрял плод, и пълнен заек с тиква. Лесно ли се експериментира с тиква? Да, основният продукт се сменя с тиква и проба грешка. Пълнен заече с тиква, тиквени, торти, кекчета разни, много хубави неща, вкусни, опитайте. В рамките на фестивала на градския площад се провеждат и много конкурси за най-атрактивно представяне на земеделската продукция. За 12-ти пореден път провеждаме този колоритен празник тук в нашия хубав град Севлиево, който винаги е посрещнат с едно добро настроение, усмихнати хора и желание да се включат във всяка една от инициативите, свързани с празника на тиквата. Имаме различни изложби, посветени на празника, тиква най-най, тиквени изкушения, което е кулинарната изложба. Привличаме все повече гости тук в нашия град. Десетки фермери от целия регион се включиха в различните надпревари на площад Свобода. Някои от тях споделиха, че представената продукция е резултат на дългогодишна селекция от най-качествените, устойчиви и вкусни сортове. Ходил съм в Германия да вземам семки от там. Участвал съм в изложби международни и като видя някой хубава тиквичка, си купувам и си развъждам семената. Трудно ли се отглеждат? Не. Много лесно. Важното е да е с любов. Как се постига този крайен резултат? Виждаме много различни. Природата прави всичко. Тя създава формите, тя създава цветовете и хората им се радват. За 10-та година участвам в панера на тиквата в Севлиево и съм си издал книжка «Ловни подвизи». Тиквения парламент, тиквени сериали, турските сериали, дето са главните герои. Али Раза, Ферхунде, Керем.
Ако толкова много партии има регистрирани за изборите, че ако регистрираме една тиквена партия, цяло Севлиево ще ме подкрепи. Те са тиквари. Разбира се, тиквата е плод, който не само се яде. Цветната изложба по случай празника допълниха ръчно рисуваните декоративни кратунки на художничката Дарина Георгиева, която не спира да търси нови подходи в този стар български занаят. Всъщност всичко, което си помислите, може да бъде направено от тиква. От тиква всичко става. Въпрос вече на въображение и на виждане. Кой каквото види, това може да си направи. Колко време ви отнема да изработите примерно една хранилка за птици? Ами, процесът никак не е бавен, не е бърз, искам да кажа, и много около седмица някъде, да. Защото това е 10 степенна обработка, или това, което правя, искам хората, освен че да си го купят от мен, да го ползват после дълго време. И от колко време се занимавате с това изкуство? Ами, 5 години вече, 6, не знам точно, може и 7 да са. Не ги броя. То времето ли ти като работиш? Знаете ли, при мен се оказва, че те не търсят. Просто като видят и тогава решават какво искат. Никой не е дошъл конкретно да търси нещо при мен. Така че това е нещо, което, за съжаление, българина познава от време оно, но го познава под други форми и варианти за ползване. Докато аз предлагам нещо, което на Запад се познава, и за България още ново. Така че искам да запознае българската публика с него. И така, да има повече радост и в домовете, и в градините, и въобще усмивки по лицата на хората. Кратунката всъщност е най-малкият член на голямото тиквено семейство. В Севлиевския музей на тиквата и до днес се пазят фотографии на най-големият отгледан в България плод с рекордното тегло от 140 кг. Това е единствения музей на тиквата и Севлиево го знаят като столица на тиквата или някои го знаят като Тиквенбург. Тук в музея на тиквата виждаме от през различните години какво е имало, различни експозиции, картини на деца, изложби на деца, свързани с тиквата. Тези носи представят бита на град Севлиево, на възрожденско Севлиево, което това, където се намираме в момента, това са дандолови къщи. Богатата земеделска традиция в региона е причината във всеки дом да се приготвят тиквен специалитет по уникална семейна рецепта. Жителите на Севлиево от ранна утрин преминаха през местния пазар, за да изберат най-подходящият по техен вкус плод. Сега е сезона на тиквите, по нашия край има много тикви. Различни сортови, различни големини, от най-малката до най-голямата. В нашия край тикви много се ядат. Много са. И са правят на най-различни и сладкиши, и какво ли не. За всички любители на сладките изкушения, гвозда и в програмата на празника бе рекордното количество тиквеник, от който всички присъстващи имаха възможност да опитат. Амбицията на организаторите в следващите години дължината на топлия сладкиш да надхвърли 300 метра. А че трябва да ви кажа, всяка година се увеличава. Миналата година беше по-малко, сега 270, до година предполагам ще бъде 300. 300 метра ще бъде предполагам до година. Севлиевската тиква е всъщност вече патентована марка и се е превърнала в отличителен знак на града. Всеки октомври вкусния плод събира все повече ентусиасти, а думата тиква се превръща в синоним на празник, емоция и безбройни лакомства в Тиквенбург, както на шега севлиевци наричат града си.